75. 75. 75. Giving reasons. 1. Аргументирам нещо. 1. Аргументирам нещо. 1. Why aren't you coming? Защо няма да дойдете? Защо няма да дойдете? The weather is so bad. Времето е лошо. Времето е лошо. I am not coming because the weather is so bad. Аз няма да дойда, защото времето е лошо. Аз няма да дойда, защото времето е лошо. Why isn't he coming? Защо той няма да дойде? Защо той няма да дойде? He isn't invited. Той не е поканен. Той не е поканен. He isn't coming because he isn't invited. Той няма да дойде, защото не е поканен. Той няма да дойде, защото не е поканен. Why aren't you coming? Защо няма да дойдеш? Защо няма да дойдеш? I have no time. Аз нямам време. Аз нямам време. I am not coming because I have no time. Аз няма да дойда, защото нямам време. Аз няма да дойда, защото нямам време. Why don't you stay? Защо не останеш? Защо не останеш? I still have to work. Аз трябва да работя още. Аз трябва да работя още. I am not staying because I still have to work. Аз няма да остана, защото трябва да работя още. Аз няма да остана, защото трябва да работя още. Why are you going already? Защо си тръгвате вече? Защо си тръгвате вече? I am tired. Аз съм уморен. Аз съм уморена. I'm going because I'm tired. Аз си тръгвам, защото съм уморен. Аз си тръгвам, защото съм уморен, уморена. Why are you going already? Защо заминавате вече? Защо заминавате вече? It is already late. Вече е късно. Вече е късно. I'm going because it is already late. Заминавам, защото вече е късно. Заминавам, защото вече е късно.